Но как се оправят кармичните ситуации? С любов. Тоест, любовта към Бога е любовта към природата. След това и към ближния. Астрологията по същия начин, така, значи астрологията е една съвкупност между физически явления, които могат да настъпят и настъпват, и астрални явления. И трябва съчетанието и разбирането. Тоест, в даден момент човек вижда, сега той си има глобален хороскоп, но ако се интересува за моментната ситуация, трябва да види кои са водещите тенденции, водещите планети, къде е Слънцето, разбира се, като източник на живот, и да се опита, даже ако има такива негативни аспекти, примерно като квадратури, полуквадратури, опозиции, квадрати, половина и така нататък, да се опитва да разбере, че това не е дадено в неговия хороскоп, за да го изтезава и да го мъчи, а е дадено да разбере, че не е на правилната пътека. Тоест той трябва да търси промяната, независимо, че понякога му е било комфортно в предишния период. Или пък това е някакво, понякога и възмездие, т.е. допуснати са грешки в миналото, дори са допуснати грешки на семейството или са допуснати грешки в предишни животи и те трябва пак да се изправят и пак по този начин трябва да се оправят отношения. Винаги, или ако не могат толкова да се оправят, поне да има дистанция, поне да няма война. И да се старае всеки, ако може, да прости. Прошката е велико така действие на разрешаване на кармични въпроси за отношения. Защото така имаме дарбата да се нараняваме. И прошката, но прошка е когато го усетиш със сърцето си. Но въпреки всичко човек не трябва да се отказва. Тоест може да си пише, че е простил някой, да си повтаря, да гледа снимката, да му изпраща, дори да не го харесва много. То с времето апетита идва с яденето. Тоест повторението на едно действие, молитвата това да се случи, някакъв наряд, дори като песен, дори може да пеете на враговете си. Тоест, избирате си една песен, разбира се, трябва да е духовна, не е добре дали heavy metal, някаква песен да сложите. Избирате си някаква песен, която е любовна, която е милостива, която е съпричастна и му я изпращате всеки ден. Тоест, пеете. Така че резултата ще дойде и при вас. Обратната сила, която ще ви промени и вас. В началото може да се скърцане с зъби да пеете, може да не е съвсем от сърце, може да е на сила или защото трябва, но ще видите, че след време, примерно 100 пъти или 200 пъти, нещата коренно ще се променят. Може и да се пише, може да се изпращат мисли. Разбира се, изпращането на мисли е някакси по-бързо и не е толкова, няма някаква песента, все пак е някаква вид материализация, има звук. Все пак някаква вълна има механична. Менталните вълни са по-бързи, те са над светлини. Така важни се, разбира се, защото вие като пеете не може да не мислите. То са вързани нещата, така че се опитайте да си оправите отношенията. Значи пак моя апел, астрологията, то не е случайно думата астра, по принцип, освен звезда, астрално тяло означава чувство. Сега чувствата ги разделяме на такива, които са негативни и на такива, които са позитивни. От една страна любовта, от съпричастието, единството, екипността, милосърдието, състраданието, взаимопомощта и така нататък. От другата страна е злобата, ревността, отмъщението, войната, агресията, отхвърлянето, егоизма и всяка вид насилие. И просто дори човек може да се опита да си ги напише. Т.е. кои са отрицателните чувства, най-вече омразата и гнева, и кои са позитивните, любовта и милосърдието. Защото аз пак казвам дори, това ми е като мото на една моя фантастична книга. В Евангелията има последната заповед на Христос, той има и разгърнати заповеди, когато трябва да се съдиш, спри да се съдиш, когато ти поискат горната, дай долната риза и накрая завършва: бъди съвършен, както е съвършен Отецът твой небесен.
И в друго Евангелие, мисля, че беше на Матей, бъди милосърден, както е милосърден Отецът твой небес. Тоест съвършенството и милосърдието, съвършенството и милото сърце са едно и също. Тоест съвършенството е сърце. Любов, милосърдие. Тоест това е висшата проява на това, което иска от нас живот. И съответно, ако човек е много наранен, има голяма несправедливост, има голяма загуба, той трябва да намери, ако все пак иска да продължи, пътя през милосърдието. Колкото и да звучи трудно или дори нечовешки. То не е нечовешки, по-скоро е неживотински, то е ангелско, то е божествено. Тоест да се опита човек да бъде ангел. Трудна работа. Защото да простиш понякога. Но то има и притчи. Има, нали, най-лошото е човек, не дай Боже, нали, да загуби близък човек или дете, но има такава притча, когато една майка не осъжда убиеца на сина си, т.е. тя не предявява пред съда някаква изискване, прошение, нали, той да бъде наказан, и той си продължава свободно и я среща след години един човек, който е в окаяно състояние, изключително беден, опърпан, гладен, мизерен, и казва: помниш ли ме? И тя казва: не може да го познае. И той казва: аз съм този, който уби сина ти. Живота ми взе всичко. Нямам семейство, загубих семейството си, загубих парите си, загубих здравето си, всичко. Тоест, нещата се случват, за съжаление, тя е простила. И даже когато простиш, се случват още как да кажа, свирепо за този, който е, защото няма противопоставяне. Тоест, вие ако тръгнете да отмъщавате, всъщност до някъде му намалявате вината, защото показвате, че сте като него. И всъщност той не получава пълното наказание, както и да звучи. Тук малко станах по-свирепо. Не, това са полезни неща, които за аудиторията със сигурност ще... Тоест, когато ви тръгнете да го убивате, има много филми такива, нали, тръгват да отмъщават, избиват там. Но това си представете как 100 живота след това ще се разправят тия хора. 100 живота ще се разправят. Защото един е убил, другия отишъл убил още вендетата, която, нали, е позната. И така те 100 живота се разправят и се убиват, защото не могат да си простят. Винаги, когато вие тръгнете да отмъщавате, вие лишавате този насилник от част от неговото наказание. Защото вие сте като него. Ако кажете като тази жена, даже тя не е казала и Бог да го съди, казва: аз го оставям. Нали си представете какво е коствало? Но ето резултат. Резултатът е много по-лош, ако прямо бяха го убили, щяха да му остави семейството. Или го бяха сложили в затвора, може би щеше да си изтърпи наказанието да излезе. И там все пак нещо е останало от семейство, или да кажем от парите, или от здравето му, защото там при него всичко се е провалило. Тоест, именно заради нейното, как да кажем, милосърдие, се е получило максималното наказание. Това са парадокси. Както така една мисъл има: светеца е най-големия егоист. Така, светеца е най-големия егоист, защото дава всичко, след което получава всичко. Тоест получава безсмъртие. И съответно там нататък вечната любов, живот в по-висши светове, нали, няма тази мъка, нали, която... Тоест целта на астролога, но много хора дори не искат тази информация. Дори ако човек им я каже, те се обиждат. Примерно, когато им кажете, трябва да променят себе си, да простят, да забравят, нали, се получава една още по-голяма агресия. Тоест, много често, нали, той самия хороскоп показва сблъсъка. Човек трябва да е готов за това, за тази информация, за тази духовна информация. Нали, някои хора да ти казват: искам сега да имам работа, искам да имам пари. Не се интересуват от духовната. Това опират до материалната част. Не се интересуват, разбира се, сега той като при лекар даваш това, което не може да дадеш на сила. На сила никой не може да даде.
Нали, но тук на самия факт, че вече те имат някакъв интерес пак към астрологията е също крачка. Нали, може да не получат максимума, който показва, нали, картата, пък и то не винаги самия астролог може да разчете всичко. Затова е хубаво всеки да учи астрология, защото понякога той вече, гледайки картата си, опитвайки се точно духовния конфликт да видим, защото за някоя болест или за някоя травма или за някоя загуба, тогава той сам си я вижда и там вече като си я види сам, нещата са много добре. Защото тук някой критично не му е казал. Не го е по този начин обидил даже, че той е нещо несъвършен. Той сам си го разбира и казва ми сега, че трябва да превъзмогна себе си. Може би отново стига да иска. То винаги е проблема е, че дори да не искаме или искаме, живота ни води натам. Разбирате ли, то колкото и да не искаме, идва следващ, Бог е много милостив. Аз съм виждала хора, които повтарят една и съща грешка и се им прощават. Или нещата не стигат до там, докъдето примерно един човек би ги осъдил. Значи горе ги осъждат много по-меко, отколкото ако питате хората. Но в един момент те продължават и накрая нещата се сриват. Да, прелива. Тоест човек не трябва да счита, че някакъв супер късметли е хванал, нали, Господ за шлифер. Въпреки че най-милостивото същество или най-милостивата същност е именно тая матрица. Значи ние ако си помислим колко сме лоши и какво ни прощават, нали, всеки ден, и как всеки ден ние живееме, въпреки лошите си мисли, въпреки лошите си постъпки, и как, нали, имаме чувство и за радост, имаме и храна, имаме и така удоволствие на духа включително. Си представете колко е търпелив невидимия свят. Та е на голяма любов. Аз съм стигнала до идеята, че наистина Господ е толкова търпелив, че наистина е божествен. Такова търпение човек не би могъл да има. И такава точност и толкова любов и такава милосърдие. Някои хора ще кажат, ама не, така не е. Случи ми се това, но ако се видят преражданията, ще се видят ужасите. И ще се види, че примерно един човек, който примерно може да е ослепил 5 души, се ражда сляп. Но той ще се роди веднъж сляп, а ослепил 5 души. Или някакви такива има. Това са директните кармични ситуации. Тоест, че когато се ражда някой човек, който има сериозно заболяване, трябва да се прегледат ситуациите в рода, нали, ако трябва и в негови прераждане. Много е сложна системата. Но накрая тези огромни болки идват единствено следствие на преливане на чашата. Тоест човек е минал до такава степен не е искал да се вразуми, до такава степен е минал всички червени линии, че вече горе нямат изход. Просто нямат изход. Защото за Бога ние всички сме негови деца. И си представете каква болка е да гледаш едно дете, как не иска да се вразуми. И как накрая самия родител трябва да го остави на съдбата му. Понякога не да го накаже, да го остави на съдбата му, защото неразумните действия съответно водят до катастрофа. Не, че някой ме докарал катастрофа. Той си го е докарал, но някой не го е спасил. Тоест в един момент невидимия свят казва, не можем, дигаме ръце, няма да помагаме, да прави каквото иска. И тогава вече идва катастрофа. Защото няма никакво милосърдие, няма никакво чувство за другите. Няма по никакъв начин съпричастие. Защото има хора, примерно, които казват, имам тежко детство. Една част от тези хора след това се опитват с всички сили да създадат прекрасно семейство, да бъдат мили, любезни, не да се постараят. А други казват точно обратното. Няма никакъв смисъл да имаме семейство, нали, това е безнадежна работа и се държат и по този начин те прекъсват всякаква възможност. Разбирате ли, значи имаме проблем. Значи може да тръгнете да го разрешавате с любов и да искате да го коригирате в позитив и може да го довършите, така да си каже, щом не става, продължава да не става и се срива. И прекъсваме линията. Тоест, все пак решението е в човек.
А случката негативната си има по една или друга причина. Всичко е много сложно. И така, но трябва да пазим изхода, обичай врага си. Може би, може би най-добрата заповед преди да бъдеш съвършен и милостив е възлюби врага си, нали, благослави тези, които те мразят, които те ругаят, които ти правят зло. Значи това е заповедта преди съвършенството. И милосърдието, защото в двете Евангелия в едното е бъди съвършен, в другото е бъди милосърден. Значи там е заровено кучето, така да се каже. Там е истината, да. Така че, пак казвам, и съзнанието, и самосъзнанието, и свръхсъзнанието, и астрологията, и въобще каквото и да погледнете в човешкия живот, това е любов. Тоест, как да реализираме любовта? Как? Независимо от безкрайно сложни обстоятелства. И клетвата ще ви я дигат, защото вие, за да сте ангел, трябва да може да прокарвате любовта в всякакви обстоятелства. Тоест, ще минете една летва, като ще простите и ще има така резултат, ще се почувствате доволни, с това ще ви дигнат летвата. Може следващите животи още повече да ви я вдигнат. Тоест, до степен такава, че трябва да се жертвате дори за другите хора. Нали? Християнството, Христос, това, което Той е направил и вече оттам застава отдясно на Отца си, не е случайно. Това е да вземеш греховете на всичките и да ги понесеш, бидейки безгрешен. Ето това вече е божествено. И висша форма на любов. Но е сложно и сега предполагаме, че няма да се повтори, нали, тази ситуация с Христос. Т.е. няма нужда Бог да прави, защото това е една жертва на самия невидим свят. Разбирате ли, в един момент са видели в чудо какво да правят. Нали, Бог изпраща сина си, който е безгрешен, за да поеме негатива. Което е от една страна много тежко изпитание, от друга страна явно голяма любов и помощ към човечеството. И предполагам, че вече след това няма да има чак такива необходимости, но всеки върви по своята Голгота.